Здравейте, потребители на Xbox 7, аз съм Наско 98 и това е едно ключе, в което искам да кажа, че имаме тук едно сървърче, на което един мой приятел го е правил. Това видео ще видите, за да го разбираме и нека да започваме долу, е точно, е тук долу, ще има едно, смисъл IP, сайт към него, т.е. само сайта, пък IP-то ще ме намерите в самия сайт, там сайта съм го правил. И така, нека да започнем след тук. Русен пеналтис. Правила тук, не молете за права, не обидете нити, не гриф и не прави пълно присъдие. Наказания, бан за 1 час, джел за 2 часа, кик, бан за 1 ден, бан за 1 месец, кик, джел 3 минути, бан за 3 минути, джел 1 ден и бан за 2 седмици, варп увете, варп за PLD, варп за Pixel Room, варп за Zoom и варп за Funnet. Така, тук е приложението. Не кради от сами защитени чисто, не използвай командите за ден и сън и за сън, не рекламирай други сервери, не строй кули на държащи се на ред. Кик джел за 30 минути, кик бан за 10 минути, бан пиномет, бан за 120 минути, джел за 30 за 3 дни, няма наказание. И екип онър хиро, админ хекс плюс, баскетбол нот, дарака 4, Ninja, Internet, Bedia Academic, Moderator Super Minecraft и Tornado 3. А пък аз, мен, моето име е Express, но е, че аз съм Express, както ми се помогнат. Така, сега това беше първият спаун, това е първият спаун, който World, и тук е тот самия World,
She does a two-step and a tongue drop. She does a cabbage patch and the bus stop. She like electro, she love hip hop. She like the reggae, she feel punk rock. She love samba and the mambo. She like to break dance and calypso. Get a little crazy, get a little stupid, get a little crazy. Energy like a billion watts. Space be booming, the speakers pop. Galactic, call me Mr. Spot. We bumping in your pocket. When you coming up in the spot, don't bring nothing we call for ya. Cause we burning around the clock. Turn the clock. If you bring that, don't make you stop. Like the jungle, we run the clock. No, we're rolling the way we run. The way we run. Agora deixa as meninas pra gosta da música bonita e gosta. E dá voz deles a dar, então a voz mora ver isso. Tá caindo, onde já vejo fã pequeno, se calhar fã craft. E hoje nesta, o gato vê se tirava da. Не, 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 не